Че, здравейте, тук е Алекс, друго видео. Искам да кажа, не се виждам, защото телефона е наобратно. И искам да кажа, че моля, дайте маничка нагоре, защото много се трудих да направя това видео. Тук ще говорим за супергерои, принцеси и за други неща. Първите герои са филма се казва Мега чудесата на Калинката и черния котарак. Сега да започваме. Ето това са Мега чудесата на Калинката и черния котарак. Първо ще започнем за живота на Маринет. Маринет, когато е момиче, е много щастлива, но когато Ейдриан дойде при нея, тя става много срамежлива. Както виждате тук. Когато видя Ейдриан, вижте как се стана, като много сладко лечице, но един път това е много малко така. Това е истинската същност на Маринет, но когато Хъкмот атакува, тя се превръща в Калинката. Винаги, когато Акумата атакува и тя чупи където е там Акумата, тя винаги хваща Акумата в едно йо-йо. Както виждате тук. Завърта йо-йото и хваща Акумата и бам! Хванахте! Упс! Бам! Хванахте! Добре, сега започваме с живота на Ейдриан. Знам, че не разказах хубаво живота на Маринет, това е половината живот. Само искам да кажа, че тя има Искам да кажа, че Маринет е късметлика, че има такава приятелка като Аля. Тя винаги я подкрепя във всичко за Ейдриан, за да спечели любовта на Ейдриан, но тя много се мъчи, за да го спечели. Един път аз видях един филм на Калинката и черния котарак, видях едно нещо, дето не е истина. Ето това никога няма да стане, защото където целува Маринет, там беше детето, дето... Как беше това момиченце? Детето... не помня. Детето, дето пази Маринет, тя е бавачка на него. Това не е истина, просто са сложили Маринет на него и край. Това беше всичко за Маринет. Сега да започваме за черния котарак. Котарака много е искал да целуне Калинката. Не виж какво стана, само че той беше прокълн. Той беше лош, ето затова не помни нищо. Ето това е лошото на това. Сега да започваме с живота на Ейдриан. Ейдриан е черния котарак, дето се прави на много умен, но това не е вярно. Той е много по-прост. Както в песента на испански. И така, когато започва черния котарак, ти не забелязваш колко съм красив, но това не е вярно, ха-ха-ха-ха. Разбирате ли това? Вижте какво прави на Калинката. Бля-бля-бля. Един път той целуна ръката на Калинката. Но Калинката му отвърна. Ако някой ви целуне ръката и вие не искате да целунете, направете... Ето, виждате ли? Направете така. И той ще се махне. Това беше всичко за Калинката и черния котарак. Сега ще разкажа малко за филма, най-новия филм Сой Луна. Знам, че най-новия филм сега е кампиране, но пак е Сой. Както виждате сега, че Луна е най-добра приятелка с Симон. Но както знаете, Луна заминава за Мексико и оставя Симон да работи сам. Тя отива и се записва на работа в ролер... ход там. И когато намери новите си приятелки, много се забавляваха и тя намери най-добрата си приятелка Нина. Когато Луна замина за другаде, остана сама, но тя намери най-добрата си Нина. Нямам снимки на Нина и нея, затова... Но Матео, когато я видя, тя се влюби в нея и започна на финала да стане това. Когато Симон го видя, той се разплака и започна война. Кой да спечели Луна? Това е най-злото нещо. Много е гадно. А пък двамата обичат Луна и мислят, че Симон искаше да е на мястото на Матео. Мисля така. Както знаете, Амбър мрази Луна. Тя обича нейното гадже Матео. Те са заедно за винаги. Но когато видя целувката, тя също се побърка. Тя намери приятелката си Нина.
Луна, когато отиде там и направи работа, тя опозна нови приятелки. Дето се казват Джим и Джам. Много се забавляват заедно. Вече, както всички знаете, Луна много искаше да кара кънки. Мечтата й се сбъдна. Тя спечели първото си състезание по ролер. И Симон също мина на където се пее. Сега това беше всичко. Това беше всичко за Сой Луна. Дано да ви е харесало. Дайте маничка нагоре. И това беше всичко. И муака! Сайонара!